Модулът «Кариерно ориентиране в приобщаващото образование» поставя фокус върху значението на индивидуалния подход в подкрепа на кариерното развитие на всички обучаеми, независимо от техните образователни или физически потребности. В рамките на приобщаващото обучение, кариерното ориентиране се превръща в инструмент за равен достъп до образование и професионални възможности. Акцентът е върху социалната интеграция, личностното развитие и мотивацията за учене. Обучителите и кариерните консултанти имат ключова роля като ментори и водачи в този процес. Използването на иновативни методи и технологии осигурява по-достъпно и ангажиращо обучение. В модула се разглеждат и успешни практики от България и чужбина, както и начини за преодоляване на предизвикателства като стереотипи и липса на ресурси. Подчертана е и ролята на семейството, местните общности и институциите в изграждането на подкрепяща среда. Обучението предоставя конкретни стратегии за изграждане на ефективна система за кариерно ориентиране в духа на приобщаването.